За днешното упражнение ще ви трябва едно блокче или нещо подобно на блокче. А също така, ако не сте много мобилни, може да се наложи да се подпрета нещо, когато се пускате назад. А може да бъде някакви кутии, ако имате фоумролери или блокчета вършат най-добра работа. Ще вземете блокче и го слагате между бедрата и стискате блокчето, за да усетите как долната част се активира. Защото много често, когато се огъваме назад, правим грешката да си разтваряме краката, което отива повече като натоварване в кръста. И когато мускулите не са активирани, кръстът е по-податлив на контузии. Така че е много важно да си активираме мускулите. Стискате блокчето, слагате ръцете под кръста и с таза започвате да бутате напред. Все едно имате един колан върнат през кръста и нещо ви тегли напред. Стягате дупето, с таза бутате напред, събирате лопатките и от горната част започвате да се огъвате назад. След което, ако нямате много мобилност и имате блокчета или нещо друго, на което да се подпрете, ще сложите блокчето малко преди глезените и ще се огънете назад, като слагате ръцете върху блокчетата. Защото много често грешката е, че в старанието си да си пипнем глезените, нямаме мобилност и просто сядаме върху краката и се огъваме назад. А целта е коляното и таза да са или в линия, или таза да е малко пред коляното, а не да си сядаме върху краката. Така че не правете тази грешка. По-добре постепенно да прогресирате. Така че или слагате ръцете върху блокчета, или ако имате достатъчно мобилност, плавно слизате, слагате палеца от външната страна на крака и от тук с таза теглите напред, градия кош нагоре и с брадичката назад. Не просто да смачкате врата и главата назад, а трябва с брадичката да теглите назад, да усещате разтягане в предната част. И нищо, че стоим статично, през цялото време тялото е активно, стягваме дупето, стискаме бедрата, с таза бутаме напред, с гръдния кош нагоре и с брадичката назад. И в зависимост от това колко може да толерирате, задържате между 5 и 10 дишвания и издишвания, след което много важно се връщаме по обратния път, ръцете на кръста, стягаме дупето и много бавно се вдигаме нагоре, като главата се разгъва. Последна. Нормално е, ако не се огъвате много назад, след това упражнение да ви се завие свят. Така че нормално е, просто си починете. В зависимост от това колко сте напреднали, ще направите между 3 и 5 повторения от това упражнение с между 5 и 10 дишвания и издишвания, задържане за 5 и 10 дишвания и издишвания, когато сте огънати назад, като пак почивайте между 10 и 15 дишвания и издишвания след всяко повторение, за да може достатъчно качествено и пълноценно да го изпълните.